Икономическото развитие на община Карнобат е свързано основно с селското стопанство. Районът е бил и се утвърждава като лидер в земеделието и животновъдството, а основна роля играе местната инициативна група. Именно тя е незаобиколен фактор и движеща сила местния бизнес и общинската власт да усвоят близо 93% от европейските средства по програмата за развитие на селските райони. Експертност, гъвкавост и програмност са онези качества, които местния МИГ притежава, за да е полезен на обществото. В цифри около 2 милиона и 800 хиляди лева субсидия за 47 проекта по различните мерки, включени в стратегията. В така одобрената ни стратегия бяха включени 10 мерки, които целта беше да обхванат максимално различните сектори от населението и на общината, а именно земеделския сектор, частния бизнес и неправителствените организации, читалища, училища, културни институции. Някъде нещата не бяха добре планирани, някъде интересът се оказа много по-голям. Затова се наложи в процеса на реализиране на стратегията дори да прехвърляме средства от мерки, които нямаха такъв, не получиха такъв планирания предварителен интерес към други, като пример мога да дам мярка 121 за земеделските производители, където беше усвоена много бързо и почти изцяло финансовата помощ. Кметът на Карнобат твърди, че в стария програмен период общината е спечелила общо 49 проекта на стойност, около 72 милиона лева. Георги Димитров не скрива, че постигнатото е с цената на непосилни процедури и мъчителна бюрокрация, но благодарение на местната инициативна група нещата се случват далеч по-лесно и това се усеща от пряко заинтересованите. Това беше един допълнителен алтернативен източник, по който ние решаваме въпроси, които нямаше начин как да бъдат решени чрез другите оперативни програми. На второ място, останалите проекти са реализирани изключително в местната общност. Ние сме община с облик на един от водещите селскостопански производители в Бургаския регион. И беше нормално преобладаващата част от бенефициентите в местната инициативна група да бъдат представители на тая общност. Димитров допълва още. За нас това е допълваща дейност, с която решаваме общите общински задачи. И в този смисъл, за мен това, което стана чрез местната инициативна група на първи етап говоря за тия 2 милиона евро, които бяха спечелени по програма. Лидери сме на път да бъдат реализирани. Е не само един успех, а едно начало. Успяхме да изградим един завиден капацитет. Аз, като представляващ най-големия бенефициент на общината, съм се включил в една значителна част от обучителните мерки, да речем, на МИГа, посещения в сродни МИГове, контактуваме с тях. И без излишна доза самочувствие смея да твърдя, че ние сме на едно високо равнище, да ни кажа на водещо равнище. Като капацитет, като организация на работа. По същество, тази селскостопанска кооперация в Карнобат за добив, производство и търговия на зърно вече е далеч по-конкурентоспособна и в час с европейските тенденции. Благодарение на местната инициативна група са защитени 2 проекта за закупуване на 2 трактора последно поколение на стойност 240 хиляди лева, като 40% от сумата е европейско финансиране. Тези машини много помагат, универсални са, много помагат за почти всякакъв вид земеделска работа. Торени, пръскани, сидба, окопаване и така нататък. Много е добро, особено за по-древните производители, за които нямат възможност да кандидатстват под оперативните програми, които са сочат за всеки документ в София. И затова е наистина едно удобство на местно ниво да бъдат проектите.
Преди Рождество Христово се случва чудото в този стругаров фрезийски цех. Собственикът кандидатства по програмата за селските райони и се умява чрез местната инициативна група да се закупи 2 модерни машини, позволяващи увеличаване на работния процес, гарантиращи сигурност на пазара и генериране на свежи приходи за местната икономика. Тук помощта от Европейския съюз е 85 000 лева. Правихме експеримент, хидротест на автомобилна глава, проверка за пукнатина. Значи проверката става в загрята вана до 72 градуса, надуваме до 4 атмосфери, потапяме във водата. Ако има някакви пукнатини, веднага показва и почва да бълбукат балончета. От тук показва, че главата не е изправна и трябва да се смени или да се възстанови, да се заваря и да се обработва. Но в случая тук главата е изправна. Без тази машина ние не можем да оперираме. Абсолютно никакви операции. Без тази машина за проверка и без тази машина за обработка на гнезда на клапани. Значи това са много специални машини от Италия, без които не може. Значи просто не може да се извършат тези операции за самия ремонт на автомобилната глава. Мечта ми е било да направя нещо подобно. Никога не съм си мислил, че ще направя, до тук ще стигна такава работилница. За мен е много. Но благодарение на МИГ-а, значи ми се осъществи тая мечта, която исках просто, понеже града е малък и работа не е толкова много, макар че аз имам доста работа, много клиенти имам в стругарските услуги, но това е една допълнителна работа, с която мога да увелича работния процес и да се наемам. Ето имам наед, в случая това момче младото, в момента е наето и го обучавам. Е наед на работа от трудовата борса и ще продължи. И занапред мисля още един човек да взимам, защото работа не става доста. Собствениците на тази оптика също са се възползвали умело в точния момент да се оборудват с автомат за изработка на очила. Проектът им е разработен от местната инициативна група. Стойността на придобивката е 30 000 лева, а 70% е европейското финансиране. Лекар съм по професия. Същевременно работим и с оптика, която така е на моя фирма оптиката. И това е съвместна работа с очния кабинет, така че нещата да се съчетаят и всичко да бъде окончателно завършено като работа. Участвахме с проект за нова техника към оптиката. Това включва автомат за изработка на очила. Към местната инициативна група кандидатствахме по мярка 132. Това започна в началото на годината, вече сме на финала, машината е факт, работиме с нея. Това е съвременна техника, която дава възможност нещата да бъдат добре направени. Имам предвид изработката на очила като нещо, което предлагат и всички съвременни оптики в момента. Лесно се работи, удобно и точно се работи. И доволни сме от всичко, което стана, макар и малко бавничко, но може би така трябва да бъде, за да бъде и уредено по документи точно. Института по земеделие е единственият научен център в Югоизточна България в областта на селското стопанство. Върху ръководството пада отговорността за развитие професионалното ниво на земеделските производители в региона. Сътрудничеството с местната инициативна група е факт и то позволява безпроблемното печелене на значими проекти. Като регионален представител ние кандидатствахме чрез Сдружението местна инициативна група Карнобат и основната цел на проекта беше устойчивото развитие на земеделието в община Карнобат чрез придобиване на нови знания и чрез повишаване професионалното ниво на фермерите в общината. Искам да кажа какви са резултатите, положителните в резултат от това, че ще се повиши нивото на квалификация и на знание на земеделските производители, тъй като когато сме построявали самия проект и неговите намерения, сме изхождали от стратегията за развитието на община Карнобат, а тя е най-вече насочена към повишаване на земеделското производство, не само като количество и като качество,
отговарящо на стандартите на Европейския съюз, на европейските стандарти, повишаващи на конкурентоспособността на това производство, не само на вътрешния пазар, но и на международния. И института така има наблюдение по отношение на своята работа, как се приемат иновациите в земеделието и в научните постижения по-скоро в чужбина. Изстъпвайки на всички тези познания и опит, който имат научните сътрудници в института, ние решихме да подпомогнем земеделските производители, като най-вече така усилията ни са насочени към тези производства, които са най-широко застъпени в региона. Това е зърнопроизводството на първо място, животновъдството. Карнобат е един традиционен животновъден център. Също така през последните 20 и повече години така се разшириха площите с трайни насаждения, в това число лозарски насаждения, лозови насаждения, овощни градини. Така че целта ни беше да достигнем по някакъв начин и да повишим знанията на земеделските производители в тази насока. С чувство за изпълнен дълг, изпълнителният директор на местната инициативна група в Карнобат насочва усилия за новия програмен период и гарантира онзи ресурс, необходим за усвояването на европейски средства по програмата за селските райони. Нагласата на МИГ, на общината като подкрепяща, като партньор е да кандидатстваме с нова стратегия, за да бъдем евентуално одобрени и да прилагаме подхода лидер в следващия период. За съжаление още няма пълна яснота. Може би знаете, че програмата за развитие на селските райони все още не е одобрена, но ние се подготвяме така или иначе да си направим новата стратегия, като задължително поуките и положителните неща, които сме набелязали при реализацията на сегашната, да я отразим в следващата, за да бъде тя още по-удобна и практична, за да може по-голям брой хора да се възползват от включените бъдещи мерки, които ще бъдат включени, да подпомогнат техния бизнес и успешната им работа. На сайта ни има богата информация, издаваме 3-месечни бюлетини. Всички новини ги отразяваме в местния общински вестник, но за по-нататъчната ни работа трябва да анализираме защо не можем да достигнем до абсолютно всички. Но се радвам, че все пак тези, които много хора ни намериха, споделиха идеите си, консултирахме ги и успешно осъществиха проекти, които са в тяхна полза. Нищо хубаво на този свят не може да бъде идеално. Винаги ще има какво да извлечем като поуки и грешки. За мен, чрез досегашната ни работа с местната инициативна група в Карнобат, ние натрупахме повече опит и имаме коража да мислим, че успешно ще влезем в следващия програмен период с местна инициативна група, може би вече от нов тип. Там зависи, понеже знаем общата рамка на прогнозируемия бюджет за следващия програмен период, колко местни инициативни групи ще бъдат в страната, защото ресурсът е един и същи. Той ще бъде разпределен не съвсем пропорционално, все пак според обема и според направените заявки, но разбирайте, че ако са повече, този ресурс ще бъде по-малко. Ще се борим. Видяли сме хубавото на това, което реализирахме, натрупахме достатъчно опит. Специално тук аз съм оптимист. Това е Карнобат, община с дългогодишни традиции в отрасли, където местната инициативна група е силна и полезна, гарантираща милиони евро за инициативните и можещите.